Добре дошли в Креативност, където ще погледнем през артистичната призма на нашия гост. Добре дошли в Креативност и както вече се досетихте, днешният ни гост е китарист. А кой е той? Нека го попитаме. Аз съм Юлян. По последни данни по лична карта само не съм. Бай Юли Цезар. В каква друга сфера си се занимавал или се занимаваш, освен с китари? Всичките. Занимавам се с музика. Главно ли? Главно не. В смисъл... Чакай да си помисля с какво да се занимава. Боядисал съм с тази страна. А ти и бояджия? Значи да. Ама не е много добър, защото не ме викайте. Малко взимам и много клепам. Музика и това е смисъл. Опитах се да бъда контент креатор, не ми се получи. Затова ще остана само музиката. В кой жанр на музиката си? Много тежък метал. Коя ти е любимата китара? Това е моето бебе. Четвъртото. Не, може и петото. 4,5 имам. Имаш ли мото, по което вършиш нещата? Пием си живот си живеем. Мото ли е? Мото е, всеки си идеята на живота. Има ли нещо, което искаш да научиш в сферата на музиката или китарите? Да, някоя програма, някой DAW е Digital Audio Workstation, което е за създаване на музика и продуциране. А с китарите има ли някое умение, което искаш да научиш или да развиеш? Да, много. Аз не съм много добър китарист. Повечето. Добре, бил ли си на сцена и ако си бил, какво искаш да се повтори от цялото преживяване? Бях на сцена. Какво искам да се повтори? Емоцията, в смисъл, това е нещо от сцената, което не се забравя емоцията. Това е нещо, което да излезеш на сцената, да видиш такъв, да се разтърбереш, да спреш и да си някакво аз какво правя тук? Какво ще правя сега? На сцената имало ли е гафове? На сцена ли? Не се случи. Между другото, да, имахме уговорка да имаме бис. Нали, да има още, обаче тия хора трябваше да викат още бяха много назад. И нищо не се чуи, някакво такова седим на сцената и чакаме и сме някакви ще си ходим, такъв, тръгваме си. Кой друг стил би композирал? Джаз. Straight on the point, джаз. Как започна да свириш? Това е много интересно, между другото, това въпрос много ми харесва. Значи, един приятел на баща ми му дължеше пари. Съответно, пиджарата нямаше как да му плати в момента и баща ми просто му взе китарата. И вкъщи седя 2 години една китара, една кремона, това ми е на мен първата китара. И седя вкъщи и по това време вървеше по BTV, вървеше Революция Z. Имаш си китара, имам си Революция Z, аз какво да правя? И тръгнах на уроци по китара и оттам нататък съм тук. Какво искаш да се случи скоро време в твоята кариера? Това е много относително. Може би да искам да изляза на сцена, най-накрая на истинска сцена, с най-накрая истинска група. И оттам нататък ще го мислим. За албуми, за сингли, за по-големи сцени, за някакви такива работи. Какъв е твоя съвет на новопостъпилите музиканти? Като за начало бих си сложил това нещо, което правя в момента. В смисъл, това, което правя в днешни дни е да седна да свиря за най-малко 5 минути.
В смисъл такъв, ако седнеш да свириш за най-малко 5 минути, тези 5 минути със сигурност няма да са 5 минути. В смисъл, поне случва се такъв, сядаш, свириш, обаче ти за 5 минути нищо не мога да правиш. В смисъл, за 5 минути не мога да си направя разгявката. И това, тия 5 минути, които съм сложил за деня, стават час, 2, 3, пръста ми кръви. Не е добре. Нали? Но със сигурност някаква дисциплина, някакъв скеджул за свирене, за практици такива, защото аз свиря от 8 години и преди 3 години започнах да се упражнявам. Добре, а ти сам ли започна? Не, опитах се първо с YouTube клипчета, обаче тогава нямаше, аз бях много малък и не разбирах английски език, а български YouTube клипчета тогава нямаше много смисъл свързани с тази тема. Съответно отидох на уроци в читалище. Не ходете на уроци в читалище, в коя камера трябва. Не ходете на уроци в читалище, само ще ви вземат парите. Свирих там една учебна година. Нищо не научих. Предадох се и след това намерих човека, който наистина преподава и човека, който наистина може да те научи на нещо и не те прави добър китарист, а те прави добър музикант, който е много по-важно. Как мина за теб този процес с групата? Понеже знам, че много хора започват да свирят именно с влизането им в някаква група. Питах се да си сглобя група, но не ми се получи. Съответно търсех хора, които търсят китаристи, за да... Нали, не е нещо мое, но е нещо, в което бих се включил. Свири ми се, сървят ме пръстите просто. Значи ако някой търси китарист... Ето ме, тук съм. Благодаря ти, Юли, за гостуването. Ако ви трябва китарист, това е вашия човек. Ще оставя контакти към него долу в описанието. А на вас, благодаря, че гледахте днешния епизод. Ще се видим в следващия, при следващия ни гост. И не забравяйте да създавате вашето изкуство.